so damn hard to please. We gotta kill this switch. You're from the 70s, but I'm a 90s bitch. I love it. Искам да ви спомена една кампания, която и аз се включих. Тази кампания представлява кампания срещу хомофобия. В миналия си клип говорих за това. Хубавото е, че може и вие да станете част от тази кампания. Единственото, което трябва да направите, е да си изтеглите две такива картончета и да се снимате с тях. След което да пратите снимките на тази кампания. Ще постна линка отдолу в описание. Надявам се и вие да се присъедините, защото каузата е наистина добра. А сега ето ви малко снимки от хората, които решиха да се снимат и да подкрепят кампанията.